Бебешкият пубертет е нормална фаза на развитие, която преживяват децата около втората си година. Свързана е с адаптация и опознаване на заобикалящия свят, откриване на собствените емоции и въздействието, което може да има детето върху околните. Бебешкият пубертет се характеризира с чести избухвания, предизвикателно поведение, отказ на всичко, което ги помолите. Как да се справим с това? Много е важно да осигурим на детето редовен график и да спазваме графиците за хранене и сън, за да може децата да не са раздразнителни, когато са гладни и им се спи. Хвалете поведенията, които одобрявате, игнорирайте тези, които искате да обезсърчите. Опитайте се да запазите спокойствие и избягвайте да повишавате тон и да крещите. Когато детето изпадне в фаза на пристъп на ярост, опитайте се да разсеете детето, да пренасочите вниманието към нещо друго. Посочете нещо смешно или интересно, когато детето започне да хленчи или да се държи неправилно. Спазвайте прости правила и предлагайте кратки обяснения. Например, кажете на детето си, че трябва да ви държи за ръка, когато пресича улицата, защото не искате колата да го нарани. Не се поддавайте, поставете граници и бъдете последователни. Ако детето ви иска шоколад, но вие сте решили, че днес не му е в повече, не му взимайте. Запазете спокойствие. Детето усеща и вашето настроение. Бройте до 10 и поемете дълбоко въздух. Този период ще отмине. Не забравяйте, бебешкият пубертет е нормален период в развитието на детето. Той започва към втората година, може да продължи до четвъртата, но той е важен за формиране на характера на детето и отношението му с родителите. Така че запазете спокойствие.